Добър ден, уважаеми приятели! Радвам се да ви видя и надявам се със всеко видео да съм полезен за вас или за ваши дейности, които не сте намерили някакво решение. Това е именно видео, което е част от поредицата полезни попадения на китайския доставчик AliExpress. Така и за Тему. Този продукт го има и в двата търговеца, като аз го намерих на най-ниската цена 89 лева в AliExpress. Този продукт го има на българския пазар по над 120 лева, 140 лева. Така че вие може да си прецените. Какво е именно това? Това е термопринтер, т.е. принтер, който с реотан изгаря върху етикетите някакъв надпис, като в зависимост от етикета, той надписа може да е в различен цвят, не просто черно-бял, ами някакъв друг цвят. Може да са златисто-червени и така нататък. Какво друго да кажа? Избрах този принтер, защото интернет пространството, както в България, така и въобще Алия и Тему и други търговци, продават без никакви проблеми консумативи за този тип принтери. Ами това са принтерите Pro Memo 200 серията, конкретно е 221 серията на тази марка модели принтери. Като бих казал, за мен това е една така горе-долу средна страна употреба, като имам предвид, че над този размер за мен вече отиват към професионалния клас, тук вече отиваме границата. Т.е. един принтер, който за любителска употреба е най-доброто, което може да си позволите и не е нужно от по-добро в домашна употреба, че дори за някакви леки профи цели може да го използвате. Това, което ще кажа е, че размерът на етикетите, които може да печати е 70 мм, което е доста върхово, 70 на дължината не е ограничена, но разбира се от консумативите е ограничена. Така че това е доста голям, сериозен размер, 70 мм ширина. Какво представлява? Ето го тук отдолу, 5 волта, 2 ампера, 221 модел, еди кой си, така нататък. Това копче тук е за да отворим самия принтер, да видите. С тези, когато ги отворите, самия принтер се само калибрира да разбере колко е широк етикета. Затова не трябва да стискаме прекалено много. Центрираме, поставяме и сме готови. И затваряме по ето този начин. Така. Принтерът може да работи както на кабел, така и на може да работи и на батерии. Какво друго ще кажа? Специфика, която да обърнете внимание, не е случайно този надпис, работи на 5 волта захранване, когато го зареждате. Може би нищо няма да стане, но аз не ви съветвам да пробвате. Тук има някаква дупка, предполагам за някакво нулиране, ресетване, тъй като е на батерия, няма друг начин реално да се прави full ресет, освен да го отворите. Работи по Bluetooth, за разлика от по-другите малки модели, които са по-детски, но освен на телефон може да го ползвате с апликация и на компютър, като може да го свържете по Bluetooth и можете с кабел, като доколкото гледах, препоръката е да се свържи с кабел. Така, ще го пусна само за да видите какво ще покаже на дисплея. Ето, напълно зареден. И ето сега, по принцип, той ще си търси по Bluetooth мрежа да се свържете към него.
Бих казал вече направен тест, работи безпроблемно. Ако желаете, мога да направя тест, допълнителни видеа, ако има интерес, за това как се свързва, как се работи, с какви апликации се работи, като по-скоро записът ще е на апликации на компютър, тъй като на телефон е по-лесно за работа, но всъщност е по-трудно за запис на видео. И така. Благодаря за вашето внимание. Надявам се да ви било интересно и хубав и успешен ден от мен. Шервайте, лайквайте, коментирайте. Не забравяйте бутон, палец нагоре, камбанката и абониране.